Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Господин Димитров задава един доста интересен въпрос. Защо в крайна сметка утвърдени отбори като Ферари, Мерцедес, Макларен влушиха представянето си спрямо миналата година на фона на това, което направи Red Bull? Но беше ли по-добре да развиват концепциите си и изобщо да подобряват резултатите си? При положение, че няма някакви, кой знае какви драматични промени в правилата, тъй като нали, част от въпроса е има ли изобщо някакви такива промени, които да направят това разделение между представянето на Red Bull и останалите толкова голямо. Значи, промените в правилата, мисля, че описахме доста подробно в броя, специалния брой, който направихме на хартия преди началото на първенството. Няма наистина някакви драматични изменения в регламента, които да дават възможност на един или друг отбор да излезе много пред останалите. Това повдигане на шаситата, примерно с 15 мм, не би трябвало да окаже толкова съществена роля, каквато се получи като крайен резултат в представянето на Red Bull и на останалите. Аз мисля, че просто потенциала, който концепцията на Red Bull имаше, беше по-голям от това, което Мерцедес и Ферари изработиха през миналата година. Защото и Мерцедес и Ферари реално следват развитието на автомобилите си от миналата година. Но стъпката, която направиха напред в развитието, не е толкова голяма, колкото това, което успя да постигне Red Bull, в най-голяма степен Астън Мартин, които подобриха примерно представянето си с 2 секунди и половина, Red Bull с, да речем, 9 десети, Мерцедес с 7 десети, Ферари с 5 десети, нали? Някакви такива, съвсем условни са тези цифри, но виждате, че стъпките при Мерцедес, при Ферари са много по-малки като развитие, като подобряване на темпото от това, което направи Red Bull. Просто Сайнц самия, Карл Сайнц го каза в джета, че според него това, което Ферари има като изградена идея за развитие на автомобила, не е било достатъчно добре използвано до момента, началото на първенството, и може би е по-ограничено като концепция за развитие от това, което има Red Bull. Не знам дали е така, аз си мисля, че по-скоро Ферари специално не се справиха добре наистина с настройването на автомобила в първите състезания, затова говори и Фредерик Васьор, аз бях така на вечерта след състезанието от Джеда на срещата с него, той каза, че сетъпа и настройките на Ферари не са намерени добре за втори пореден уикенд в състезанието, нещата не им се получаваха в една обиколка, скоростта окей, но дългата серия не съвсем. При Мерцедес ясно, там просто концепцията наистина рано или късно ще се промени, да видим по какъв начин изменението на кутиите за радиаторите ще бъде свързано с много други промени в автомобила, дали това ще отнеме 6-12 месеца в изграждането на кола, която да бъде достатъчно силна и бърза в конкуренция с Red Bull. Просто те заложиха на тази концепция, която имат с нулевите кутии за радиаторите, така наречени, която дава страхотни резултати в тунела, отлични резултати като аеродинамични изследвания, но на пистата нещата просто не се получават. Сега към всичко това се добави и промяната в позицията на пилота, който трябваше да отиде малко по-напред в кокпита, нещо за което говори Хамилтън в Австралия, което на него категорично не му харесва, не му е удобна колата, когато пилота не се чувства удобно и сигурен в колата, той допълнително губи скорост. Така че при Мерцедес мисля, че те си следват концепцията, но това очевидно не е най-правилната концепция и най-правилното решение. Сега концепция, разбира се, нали, самите хора, Андрю Шовлин от Мерцедес каза, аз не мисля, че тя се поставя, нали, знак на равенство между концепция и кутии за радиаторите, но изменението в профила на автомобила ще бъде свързано с изменение в системите на окачване и на всичко останало. И при тях наистина си мисля, че изоставането е голямо, именно защото следваха тази идея на Майк Елиот, нека така да наречем, и сега вече ще променят. Не знам дали взаимова, дали по-рано, дали по един или по друг начин това веднага ще промени останалите елементи. И какво изобщо ще се случи.
с техния автомобил. Има още един въпрос в тази посока. Какво очаквам от B-версията на Mercedes? Ми очаквам стъпка по стъпка да стане по-добра. Още повече, че Red Bull-та или иначе ще бъдат забавени малко с ограниченията, които имат в изследванията заради нарушението на бюджетния таван през 2021 година. Но кога Mercedes наистина ще бъде толкова близо до Red Bull, колкото в предходните години, ми е доста трудно да кажа. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.